Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа за биоритмите. Какво са биоритмите и какво е тяхното значение и тяхната роля за нашето здраве. Биоритмите са нашите вътрешни часовници, които определят и контролират редица физиологични процеси, като се започне от храносмилането, съня, нашата енергия и редица други. Един от най-известните биоритми, това е така нареченият циркаден ритъм. Това е един 24-часов цикъл, в който ние разбираме кога сме уморени и трябва да спим и кога трябва да се събудим. Кога изпитваме чувство за глад и съответно чувство за ситост и редица други. В хода на този процес се контролират и се наслагват правилно редица от биохимичните и физиологични процеси в нашето тяло. Но ако ние не се вслушваме в тялото си, ако ние не спазваме тези биоритми, например, когато работим нощни смени, когато дълго време се натоварваме с прекомерни физически усилия или сме вторачени в екрана на компютъра или телевизора, ние нарушаваме тези биоритми и по този начин в перспектива започваме да чувстваме проблеми с храносмилането, лош сън, липса на енергия, нестабилно настроение и си създаваме изключително повишен риск за редица заболявания. Затова слушайте тялото си. То е изключително умна машина и ни дава правилните сигнали в точното време. Ако това видео ви е харесало, споделите го с приятели и познати. Със сигурност на някой от тях то ще бъде полезно. А ако желаете, оставете коментар под поста. Ще бъде интересно да видя как вие слушате тялото си и се съобразявате с вашите биоритми. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващото видео, което ще е на също интересна тема.